Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Ситуацията с пожарите в страната продължава да е критична. Цяла нощ жандармерия охранява село Воден. Част от жителите му го напуснаха още вчера след преживения ужас. Пламъците стигнаха до къщите, а хората се лутаха без помощта на институциите. Във Воден тази нощ е възстановено електричеството. Пожарът в района още гори. Осложнено остава и обстановката в района на Пловдивското село Отец Паисиево, където огънят вече унищожи над 30 постройки във вилната зона. Дежурните екипи на място са се намесвали няколко пъти при възпламеняване на огнища. За самото село към момента няма непосредствена опасност, но заради вятъра пожарът вчера тръгна към Карловското село Пролом, където днес ще бъде съсредоточени усилията на екипите. От община Калояново отново отправиха призив за доброволци, които да бъдат в района на село Осетово. В момента там започват да се събират екипите. През нощта колегите са погасявали единични огнища, които са се възобновявали в източна посока от село Отец Паисиево и в северна посока. Днес и там ще бъдат и нашите основни усилия, тъй като в северна посока в края на миналия ден имахме прехвърлени на няколко места просеки, които бяхме изграждали преди това. У нас вече пристигнаха и двата чешки хеликоптера, които ще помагат в борбата с огъня. Помощ дойде и от Турция. Пристигнаха сухопътните машини и се очаква страната да изпрати и два хеликоптера. Анкара сама предложи помощ, след като огнената стихия в Сакар вече се възобнови. Товарен влак дерелира между ЖП спирки Юнаки и Величково в посока Дългопол. Машинистът не е пострадал. Влакът е бил с 12 вагона, натоварени с пясък. 9 от тях са дерелирали. Релсовият път е компрометиран. За възстановяването му ще са необходими поне 3-4 дни. Заради инцидента е бил отменен пътническия влак за Дългопол. Осигурени са били автобуси за пътуващите в тази посока. Неофициално щетите от инцидента се оценяват на 1 милион лева. ППДБ се очаква да излязат с обобщения след проведените срещи вчера с 4 от парламентарните групи в парламента. Очаква се да стане ясно и решението им по отношение на втория мандат. Вчера те проведоха разговори с всички парламентарни групи без ДПС. Преди срещите казаха, че искат да чуят нагласите на партиите за предложената декларация с антикорупционни мерки и да търсят широка подкрепа. От това зависи дали ще направят и опит да съставят правителство. Президентът Румен Радев е на посещение в Великобритания днес, където се провежда четвъртата среща на Европейската политическа общност. Лидери от целия континент се събират в историческия дворец Бленам, за да обсъдят продължаващата подкрепа за Украина, както и общите предизвикателства на европейския континент – енергетиката, сигурност, демокрация и миграция. На срещата, чийто домакин е новоизбраният британски премиер Кир Стармър, са поканени да участват 47 държавни и правителствени ръководители. Освен участие в пленарните заседания, в срещата Румен Радев има и двустранни срещи в рамките на еднодневната програма, която ще завърши с прием с домакин крал Чарлз III. Европейският парламент ще гласува днес в Страсбург кандидатурата на Урсула фон дер Лайен за втори мандат като председател на Европейската комисия. За да бъде избрана германката от Европейската народна партия, трябва да бъде подкрепена от мнозинството от евродепутатите. Ако фон дер Лайен бъде отхвърлена от Европарламента, държавите членки трябва в едномесечен срок да представят друг кандидат за поста председател на Европейската комисия. Фон дер Лайен се надява на подкрепа от проевропейските сили в Европарламента, групите от Европейската народна партия, на социалистите и демократите и на либералите. Вотът е таен, а резултатите ще бъдат обявени по-късно днес. Американският президент Джо Байден е с COVID-19. От Белия дом заявиха, че симптомите му са леки. Съгласно правилата за лечение, Байден ще се изолира в дома си в щата Делауер, където вече пристигна. Преди да се качи на самолета, президентът даде знак, че е добре, с вдигнат палец. Той трябваше да произнесе реч пред свои привърженици в Лас-Вегас.
Информацията за болестта на Байден идва на фона на увеличаващия се натиск да се откаже от надпреварата за овалния кабинет. Първата си голяма реч произнесе кандидатът за вице-президент на Съединените щати Джей Ди Ванс. Той беше представен от съпругата си Уша, преди нея говори неговият близък приятел и син на бившия държавен глава Доналд Тръмп младши. Търговията, икономиката и външната политика са сред акцентите в речта на Джей Ди Ванс. Той започна с разказ за детството си в Охайо, а на финала имаше силен призив за единство. Лайтмотивът на изказването му беше да направим Америка велика отново. Така видяхме новините към този час, а с какви теми продължава сутрешния блок, ще разберем от Христина и Симеон. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.